Съдия от Враца ще бъде делегат на България в предстоящата среща на Международната асоциация на съдиите. Тя ще се проведе от 15 до 19 септември в град Нур-Султан, столицата на Република Казахстан. Съдия Бозова е включена в дебатите на тема социалните медии и съдебната система. В срещата ще вземат участие представители на съдебната власт от различни държави, сред които са Италия, Франция, Дания, Норвегия, Сърбия, Русия и Гърция.